Сега микрофона ми е по-близо до устата, защото предния клип, като го чух, направо... Така, много беше... слаб звук. Така, днес ще играем на клоп, както казах в предния епизод. И ще качвам по 2 епизода на ден. Тъй като ми е по-удобно. Така, клоп се играе с този и този бутон. С Q и W се ходи напред и с O и P назад. Аз сега нарочно ще падна, защото нямам шанс за... Добре, това не стана. Така. Хайде. Ей, цял метър. Колко ми е яко. Да. Както и си знаех. Хайде. Рипи-дипи. Така, първите ми клипове са с една маймуна. Не знам защо ги направих с маймуна, но просто ми беше яко. Рип, нали? О, не съм рип. Уху! Аз тичам. Алелуя. Амено. Умрех, нали? Както и си знаех. Хайде. Така. Хайде. Така. Идваме насам. Малко насам. Мауи. Край. И трябва да... За мен то целта на играта е да стигнеш до 100 метра и така превърташ играта, нали? О, 5 метра! 5 метра! 6! Тичам! Алелуя! Така, в момента дойде един приятел на име Ники. Ники, представи се пред хората. Аз съм Ники. Добре. Играеш? Да. И една на име Клоп. Може ли да пробвам? Само секунда. Какво се прави, бе? Умрех, нали? Да. Може да Така, а сега водещия ще е Ники, докато отида до туалетната да запиш пауза. До скоро. До след малко. Добре, хора. Изобщо не знам как се играе тази игра. Надявам се да мога да направя нещо. Enter. Да, си пише там. Обаче аз докато го намеря и то минава на То не е за време. Q и O и P. Каквото? Виж, Q. така напред. Толь. Аз тук що, точно като позвъня на вратата, направих 10 метра. Браво. Или 8 бях. Не знам. Ще видим в клипа. Ой, ле. Иване! Да. Гледай нещо. Рипи-дипи. Чакай, гледай. Добре, хора. Аз изобщо не знам как се играе тази игра. Давай, пич! Не.
Добре, след това. Така съм си се качила на бюрото, докато Ники ми играе. После може ли да снимам игра на друга игра? Не. За днеска съм снимала едно видео по 2 на ден. Ти по 2. По 2 на ден? По 3 метра браубе. 4. И рип. Ох, 4 метра. ти си направил едно видео. Да, сега е второто. О, гадно. Добре, ще бъдат по 3 на ден, тъй като са малко. Добре, хора, Иван каза, че ще прави по 3 видеа на ден. Следващото ще е на Папа с пиза. Папа с пиза! Ти играл ли си? Да! Как ли пък не? Може ли аз да играя на нея? Добре, и двамата ще играем. На ден се сменяме. Как на ден, бе? Това са много дни. Да, те са на дни. Добре, хора, искам да приключваме. Добре, дай само да поиграем. Добре, хора. Иван ще поиграе малко и после ще приключваме. Този канал, това ли е? Да. Само? Да. Добре. Може после да го смена на Илан и Ники, но по-късно. Може ли хора да знаете, че и аз понякога ще играя игри? Да. Той ми е като колега. Да. Нещо такова. Да. Добре, ето ви Иван. Така, сега пак аз съм водещ. Ники умрял на линията. Но няма нищо. Аз винаги умирам. Гледай сега как се прави. Ото за какво е? Пак за заден. И... Падни, бе! Казачоци ли ще ми играеш тука, бе? Казачоци ли ще ми играеш тука, бе? А, така. Fuck you, game. Можеш да псуваш този канал. Това не е псовня. Не е псовня. Съвсем малко. Хора, мисля да приключва с това видео. Рип, довиждане, хора. Очаквайте видео някъде към 4:30. Не, че някой ме гледа, но... Да. Значи, очаквайте. До скоро!